така, сега ние се отправяме, може би, не е много сигурно, но все пак вървиме. Съвсем насочено се отправяме. Има някакво целенасочено отправяне към място, което не ни е ясно какво е. Че не можем да питаме, ние вече в Турция, тъй горе-долу питаме. Що бе, те малко да знаят английски тук? Не знаем какво да питаме. Унгарец, мено? Унгарец? Да, да. Ну, какъв е теферич. Хубава гледка има от тук. Да ги съберем двете, за да сме и на тая. Ето тук. Виж, той там е имало, на прогнили са дъските и те заградили на тази. Абе, много им е дошло просто. Той е на българска напишение. А, значи всичко е. Как се казва? Всичко е под контрол. Да. Така, да ви снимам, подготвени хора. Да ви снимам тук на хубаво място. Подготвени са. За всякакви посетители. Васка сега ще избере. Начукано в какво? Лобски около. Супена скара. Така, ние сме. Пише ли името на ресторанта? Ценораспис пише на български. Ресторант Морска храна. Мезе. Ресторантът се казва Морска храна. Ресторант Морска храна. Гръцки и български е менюто. Специално. Музиката е гръцка. Кока-колата сигурно може да е наша. Говорите по-русски? Да, если по-русски. Если хотите, если вам будет легче, или по-английски, или по-русски можем говорить? И по-английски можно, но лучше. Вас три человека? Да. Хотите, я вас сниму потом? А, это камера. Да, оно в принципе... Хотите, я вас сниму немножко? Спасибо. Фотографию? Да, да. Хорошо. Море? Девочка, море будет видно? Сейчас, знаете как? Без нее ничего. Вы немножечко вот так. Да.